гости! Добре дошли в залата на Народно читалище Виделина 1865 година, за да присъствате на един от най-вълнуващите моменти – годишния акт на зрелостниците от випуск 2024 година на професионалната гимназия. Нека да посрещнем с аплодисменти знамето на нашето училище. Скъпи зрелостници, ако има някой, който да заслужава поздравления днес, то това сте именно вие. И не само защото приключвате успешно един етап от живота си, а защото го правите достойно. На следващото стъпало от него покажете, че имате смелостта, коража и силата да се преборите с още по-големи трудности. Изкачвайте стълбата на успеха с чест, борбен дух и морал. Запомнете безценните уроци на вашите учители. Съхранете в сърцата си вярата и любовта на вашите класни ръководители. Където и да сте, с каквото и да се занимавате, преди всичко бъдете хора. На добър час! В следващите няколко минути всички в залата ще надникнем зад завесата на вашия 5-годишен ученически живот, за да станем съпричастни към порива на младостта, сърдечните ви усмивки и към вашите преживени емоции.
страхотен и ти си страхотен. Направиме сега своя избор до живота между нечувани хипи. Сложи синтеза, живота формулира си в простичка теза. Забив земята поглед, не падай на колене. На кой се пада да ти дъждява? На мен е романтик, критик, наив или кретен. Всички сте страхотни, изберете си те. Изберете си те. Направиме сега своя избор до живота между нечувани хипи. Сложи синтеза, живота формулира си в простичка теза. Забив земята поглед, не падай на колене. На кой се пада да те вдъхновява? На мен е романтик, критик, наив или кретен. Всички сте страхотни, изберете си те. Страхотен ден. Следващия поздрав ще бъде специално от мен, Елисавета Каменова, ученичка в 9 Б клас, за вас и е изцяло от сърце. Надявам се да ви хареса. обърках. Сега давам думата на директора на професионалната гимназия Лушка Апостолова. Скъпи момичета и момчета от випуск 2024,
ето, че дойде момента на нашата раздяла. Гости, освен вашите родители на този момент, са и наши партньори от фирмите ни, както и господин Иван Лалов, председател на Общинския съвет, господин Стоян Дуров, заместник-кмет на общината, Галя Лалова, госпожа Галя Лалова, прокурист в АСР Медет, инженер Ивайло Недялков, изпълнителен директор на завод за оптика, представител на Оптико-Електрон Груп, Даниел Даскалов, директор ресурсно осигуряване на фирма Оптикс, Васил Поптолев, президент на Ротари клуб, и Таня Симеонова, представител на Лайенс клуб, които всички имат някакви изненади за вас. Това е ден, в който тази година ние ще раздадем 55 дипломи за средно образование, от които една с среден успех, 15 с добър, 19 с много добър и 20 дипломи с отличен успех. Също така ще раздадем и 64 свидетелства за професионална квалификация. Разбира се, не всички тук ще бъдат, защото някои отсъстват. Тази година се дипломираха ученици от, както видяхме от краткото филмче, което вашите класни ръководители подготвиха, лазерна и оптична техника с класен ръководител Мария Куртакова, госпожа заповядайте. Минна електромеханика и организация на италианската с класен ръководител господин Ненчо Ненчев, господин заповядайте. Машини и системи с цифрово програмно управление с класен ръководител Александра Вилянова. И пътно-строителна техника с класен ръководител инженер Величка Михайлова. Госпожо, днес е ден на равносметка за положения труд, нашият и вашият. И резултатите от тази годишните изпити е следният. Най-напред ще кажа успеха на випуска от дипломите. Много добър, 4,73. Успеха от държавния изпит по български език и литература, който е задължителен за всички ученици, завършващи 12 клас. Макар че учителите ви много се радваха, че сте го постигнали, да ви кажа честно, аз не съм чак толкова доволна. И той е добър, 3,58. Най-високата оценка по български, много добър, 5,36, постигна кой? Найден Иванов от 12 Б клас. За поредна година обаче нашите ученици показват, че английски език го знаят повече отколкото българския, защото Стилян Домовчиев от 12 Б клас се яви на трета матура по желание по английски език и постигна резултат отличен 5,95. Средният успех от държавните изпити за професионална квалификация е много добър, 5,15, като отличните оценки са общо 31, от които 12 пълни шестици, което е показател, че не случайно сте избрали да се обучавате в професионалната гимназия. Днес, скъпи ученици, отлита още едно ято от нашето училище. Вече пораснали момичета и момчета, устремени към едно дълго пътуване. Знам, че сте подготвени за това пътуване, но аз искам, като един загрижен родител, да ви прочита, защото ми е трудно да я разкажа, една притча
и да ви кажа няколко думи напътстващи по-нататъчния ви живот. Имало някога един човек. Той бил любознателен и търсещ, искал да опознае света и тръгнал на път. Минавал през различни земи, през гори и планини. Веднъж пресичайки една гора, на пътя му се изпречил буен поток. Спрял човекът и се зачудил какво да прави. Не можел да остане в гората, защото била пълна с диви животни, които можело да го разкъсат. Стоял на своя бряг, пълен с опасности, и виждал от срещната страна, на която се простирала приказно красива плодородна равнина. Трябвало да премине на другия бряг, но наблизо нямало нито мост, нито лодка, и той решил да си направи сал. Сковал го набързо и се спуснал в буйните води. Започнал отчаяно да гребе с ръце, с последните си сили се опитвал да се задържи на повърхността, без да потъне. Накрая с огромни усилия успял да стигне до спасителния бряг. Но преди да продължи пътя си, човекът започнал да мисли какво да направи със сала. Този сал ми свърши огромна работа. Без него никога нямаше да достигна до безопасния бряг. Не мога да го захвърля просто така, ще го взема със себе си. Сложил сало на гърба си и продължил, превивайки се под тежестта му. Днес след дълго срещнал един старец. Защо носиш със себе си този тежък сал, синко? Попитал старецът. По нашите земи няма реки и езера, няма да ти трябва, защо не го оставиш? Той ми спаси живота. Благодарение на него успях да стигна до тук. Не мога просто да го изхвърля, отговорил човекът. Позволи ми да ти дам един съвет, продължил мъдрия старец. В живота има неща, които ни помагат в определен период, за да продължим напред. Те са единственото решение за този момент. Те ни отвеждат от брега пълен с опасности до новия бряг с нови възможности. Те ни помагат да преодолеем препятствия, да се спасим от трудна ситуация, да преминем от един до друг етап от живота си и да продължим напред. Но те са били нашият спасителен сал за този момент и за тази ситуация. Не е нужно да ги носим цял живот със себе си. Просто трябва да благодарим и да се разделим с тях. Важен е пътят напред и лекотата, с която се движим по него. Аз от името на всички колеги, скъпи момчета и момичета от Випуск 2024, от възрастта, това е много години вече, 35 в училище, а това е 15-тия випуск на училището. Искам да ви благодаря за това, че избрахте нас през последните 5 години, да бъдете с нас, ние да бъдем с вас. И да ви кажа в този ден на нашата раздяла, че ви пожелаваме пътят ви напред да е лек, изпълнен с много успехи и реализиране на всички ваши мечти. Бъдете любознателни и търсещи, опознавайте света, но не носете излишния товар. Пазете само хубавите спомени, така както ние ще запазим само най-хубавото от дните ви с вас. Пожелавам на всички много здраве и много успехи. На добър път! И сега преминаваме към раздаването на документите. Всички фирми са ви приготвили подаръци, кой където е провеждал своето практическо обучение в реална работна среда, но след като ви ги раздам, ще дадем думата на партньорите ни да ви поздравят. Тинка Грозданова. Като си получите документите, няма да се връщате обратно в залата, ще останете на сцената. Божидара Мария Костуркова.
Стефан Цуциков. Иван Бакарелов. И един вече бивш ученик, дето много се чуди. Аз взел ли съм матурата по български или не съм? И аз помня целият рейс в оборище. Иван Беломачев. Георги Радев. И Христо Ланчински. Николай Ботев. И последният, но не последен по успех, разбира се, най-добрият от специалност пътно-строителна техника, Теодор Зяпов. Момчета, ако има някоя необходимост от ремонт на покрив, да потърси тези момчета. Вижте ги добре тук на сцената. Те малко рядко идваха на училище, обаче пък завършиха училище за нас. Румяна Янева. И Марин да се готви. Марин, къде е Марин? Хайде, Маринчо. Марин Янков Янков. Луко Скачков. И Радян Дюлгяров след него. Петко Христосков. И Петко, колко проблеми ли създава, но ето, че и той се върши. Честито. Той беше последният от машини и системи. Ще вземеш и ти диплома. Няма да те оставим без диплома. Екатерина Баракова. Вече минаваме към хотелиерство. По странен начин ги дела аз понякога така да ви изтряскам документите. Катечеството.
Габриела Терзийска. И да се готви Полина Петрова. Тя дойде от едно друго училище, не започна веднага с нас. С Катя снима ли се, господин? С Екатерина снима ли се? Снимай се, добре. Моля, честито. Отделен албум. Венета Николова. Да се готви Ана Кекова. Беше дамската част от специалност от 12 Б клас, специалност хотелиерство. Сега преминаваме към мъжката. Дейвид Андонов. Подмидната електромеханика. Дейвид тук ли? Тук е. Реши. Виктор Антов. Стая Лудживъргов, дето се му викам Стою и той се ме поправише, госпожо Стаю съм. Стилян Петришки. Преминаваме към специалност лазерна и оптична техника Ангел Вурджуков. И с този младеж колко нерви сме скосили. Ама ето, очудваш успех на българския, да ти кажа честно. Не повярват. Заповядай. Анелия Мухлева. Да се готви Иван Шопов. Петя Калагларска. Райна да се готви. Какво е това фейсбук, Петя? Какво пише там в него? Нищо. Райна и Тошко да се готви.
Иванов. Иван Попов. Милка да се готви. Милка Юрукова. И Радина Капитанска. Симона Димитрова. И останаха отличниците. Методи Маринов. Машини и системи с цифрово прочно управление. Отличник. Петър Няколов. От същата специалност. Машини и системи с ЦПУ. Найден Иванов. Отличника ни по български. Благодаря. И единственото момиче в мъжката специалност мина електромеханика Нели Тачева. Снежанка Стоянова. От организация на хотелиерство. Снежа, що не мина от другата страна? Я виж, цял ред дигна. Отличника по английски Стоян Домовчиев. Цветелина Найденова. Лазерно-оптична техника.
Габриел Калпаков, лазерна и оптична техника. Илияна Чупаринова, лазерна и оптична техника. Всички отличници получават едни скромни подаръци, но се надявам, че ще им останат така за дълги години спомен от нас. Честито! И нашия спортист Момчил Коктолев. За подарим нашия класен ръководител един малък подарък, момчиля за и подаръка, и на директорката един букет. Преминаваме към малко по-големите отличници, тези, които са с над 5,80 и ще отидат на среща при кмета за златно ключе, нали, господин кмете? Цветелина Пашова. Ани Йотова Илиева. Ани получава 2 грамоти не само от училището, и участваше в един конкурс Бог и любов. Роа Пазарчик я награждава с грамота. Честито, Ани. Ани Василева. Петко Тухчиев. Костадин Карабойчев. 6:00. Александра Димитрова.
Тя също участва в конкурса Бог е любов и също получава втора грамота от Роя Пасарджик. Госпожо, не искате ли малко по-висок да ни е успеха от 10 по български? Да дигнем имече на училището? Искам, Алекс, ама какво да направя? Резултатите вече са излезнали. Да се обада в Министерството да ги дигнат с по една единица. Ваня Шиндарова. Ваня също много добър успех. 5,24 ли беше по българска? Честито. Стоян Гранчаров, дето през всичкото време, когато съм го виждала, съм му викала Стефане, Стефане, а то защо? Защото баща му ми е бил ученик. И той е Стефан, разбира се. Николай Шишков, който представи достойно училището ни на състезанието енергетиката и ние спечели първо място със свой макет. Значи последните, които започнах 6 човека са с пълно 6:00. През двете години, не само през двете, но нали успеха им се включва в дипломите от 11 и 12 клас. Но най-голям успех постигнала... Кой? Кой остана? Къде е тя? Няма е. Изчезнала. Ивелина Гугова. И нейната оценка по български 5,26 ли беше? И 9. Извинявам. Честито. Учениците има ли госпожа Раленикова и госпожа Гашуруба ви канат тук на сцената, защото имат и за вас цветя. И давам думата на господин Лалов. Уважаема госпожо директор, уважаеми класни ръководители, уважаеми учители, уважаеми родители, приятели и гости, скъпи зрелостници. Бях си подготвил една страхотна реч, но вие ме върнахте 15 години назад, защото това е и моето училище. Много неща в училището са се променили, много неща са надградени. Но се радвам, госпожо Апостолова и на всички учители, че едно нещо не се е променило за толкова години. Не се е променило отношението между учителите и учениците. На тази сцена видях, че вие сте приятели, както с директорката, така и с вашите класни ръководители. Няма нищо по-ценно от това. Много ви е било трудно през годините, знам, и на мен ми беше изключително трудно. Уроците, които сте получали от вашите учители,
Не ги забравяйте никога. Защото след този етап в живота ви идват уроците, които трябва да учите сами. Уроците, които ще ви научи живота. Не се притеснявайте да грешите. Не се притеснявайте да падате. Паднете ли, станете. Станете по-силни и мечтайте. Тези типове, които държите пред вас, това са платната на кораба, наречен живот. А по пътния вятър, който ще движи този кораб, сте вие и вашите решения. Много от вас, вероятно, ще продължат своето образование. Други ще изберат професията и ще започнат работа. Трети ще съвместяват. Но винаги правете нещата от сърце, давайте 100% от себе си. Това е ключът и формулата на успеха. Искам да ви пожелая преди всичко да бъдете здрави и да бъдете сплотени. Защото наистина виждах усмивките в лицата ви, когато ви раздавахте дипломите, когато аплодирахте вашите съученици. Не забравяйте срещите на випуска, които следват една след друга. Изключително много се вълнувам, защото и в моето семейство имаме зрелостник и през цялото време гледах очите на всички родители, как бяха изпълнени с гордост и удовлетворение от постигнатото от техните деца. Скъпи родители, вие имате едни прекрасни деца, вие имате вече едни професионалисти. На нашата община и трябват професионалисти. На България и трябват професионалисти. На добър час и бъдете здрави! Давам думата на госпожа Галя Костова за поздрав към учениците от минната електромеханика и пътностроителната. Нали така, госпожо Костова? Уважаема госпожо Апостолова, уважаеми преподаватели, скъпи млади хора! Изключително съм щастлива, че днес заедно аплодираме 6-тия випуск абитуриенти, а наесен ще посрещнем 10-тия випуск ученици в дуална форма на обучение. Искам да благодаря на ръководството на професионалната гимназия, на всички преподаватели за усилията, с които изградихме този успешен проект, като вярвам, че заедно ще продължим да го развиваме. Приемете нашите поздрави за високите резултати. Позволете ми да поздравя специално абитуриентите от минната паралелка. Поздравявам ви за успешното завършване. Пожелавам ви успешна професионална реализация. Знайте, че вратите на нашата компания са широко отворени за вас и ще бъдем щастливи да станете част от нашия екип. Очаквайте специални покани от ръководството на Асарел Медет и на тази среща ще очакваме да споделите вашите намерения за бъдещата ви реализация. На добър час! Аз съм казала, че имат подаръци и те си ги чакат.
сега тези, които си получиха подаръците, нека да отстъпат назад и да дадат място на тези, които сега ще ги получат. Уважаема госпожо Апостолова, уважаеми гости, уважаеми класни ръководители, уважаеми ученици, искам да кажа, че тази година и миналата доста ви измъчихме, може би и вие и нас, но всичко приключи успешно и освен, че искам да ви пожелая да бъдете успешни и да имате хубав път в живота, искам да кажа, че това е един път, който съвместно извървяваме и се учим от вас, както и вие от нас. Вие имахте успешни и изключителни резултати и в учението, и в спорта. Имаме щастието и да имаме своите отличници в нашата учебна година. Пожелавам на всички да сте здрави и следващите години да развиваме все повече нашето сътрудничество. За нас от името на Оптико-електронни завод за оптика като оптично предприятие това е много важно, както и за цялата община. Щастлив съм, че тук от името на нашите колеги Соня Славкова и Нина Терзиева и на Оптико-електрон ще връчим така едни отлични успехи и подаръци. Тази година малко по-специално от предишните. Успех на всички и здраве на вашите родители! Научил? Повтаря. Габриел Калпаков. Иляна Чупаринова. Каловска. Денис Ненков. Той отишъл някъде. Васил Касабов. Петър Иванов. Няма ли тук? Румяна Янева. Марин Янков. Анелия Мухлева. Петя Калагарска. Радина Капитанска. Успех отново! Благодаря
Благодаря на ръководството на Optical Electron Group и давам думата на господин Даниел Даскалов. Тези, които са били в Optics на практическо обучение, да излезат по-напред. Уважаема госпожо директор, уважаеми класни ръководители, уважаеми родители и гости и скъпи випускници от Випуск 2024. Също няма да скрия, че емоцията в мен е голяма. Аз също съм част от това училище и се чувствам в семейството на това училище. Ние също участваме в програмата за дуално обучение. Благодаря за което на целия екип на професионалната гимназия. Както казаха колегите, имали сме трудности, но смятам, че заедно сме ги преодолявали. Това, което искам да пожелая на випускниците, колкото и банално да звучи, на първо място здраве и късмет. Сигурно десетки пъти са ви го пожелавали последните дни, но наистина всички млади хора имат нужда от това. Пожелавам ви да бъдете себе си, да следвате принципите и мечтите си и да имате пътен вятър по пътя на живота от тук нататък. Ученето не спира с получаването на тези дипломи, наистина ще продължите да се учите през целия си живот и да пишете книгата на вашия живот от тук нататък. Успехи по пътен вятър! Благодарим на ръководството на фирма Optics. Давам думата на господин Васил Поптолев. Изключително ми е приятно от мое име, от името на Ротев клуб на Негорище, да поздравя тези млади хора от Випуск 2024 с успешното завършване. Да поздравя директора, класните ръководители, учителите от професионалната гимназия, фирмите ангажирани с дуалното обучение. Да пожелая все така всеотдайно да се учат, да се развиват, защото ученето не свършва до тук. Очакват ви наистина
различни пътища, в които ще се развивате. Както казахме, едни с учение, други с професионално развитие. Не спирайте да мечтаете, да гоните мечтите, да се учите и да бъдете задружни и приятели. Да не забравяме защо сме тук. Бордът на директорите и членовете на Ротари клуб Панагюрище дава настоящото признание на Ивелина Гулгова за постигнат отличен успех и завършването на основното образование. Честито! И една скромна парична награда. Заповядайте. Пожелавам още веднъж много здраве, успехи и на добър час! Благодарим на Ротари клуб и на господин Коптолев. Давам думата на госпожа Таня Симеонова. Лайънс клуб Панагюрище с президент доктор Николай Николов благодари на Стилян Петришки за активна дейност в Лео клуб Панагюрище. Пожелаваме му много здраве, много сили и ентусиазъм в бъдещите начинания и да продължава да дарява заразяващата сила на добротворството. На всички участници пожелавам много здраве, много късмет и на добър час. Благодарим и на Лайънс клуб и на госпожа Симеонова. Сега словото готово ли? Дай, ние ще държим лището да си го разгънеш както искаш. Уважаема госпожо директор, уважаеми заместник директори, уважаеми учители, скъпи съученици! За да стигнем до този тържествен момент днес, ние преминахме през един лабиринт от различни изпитания. След тази церемония, всеки от нас, животът ще даде право на избор. Вярвам, че сме достатъчно мотивирани, за да следваме мечтите си и да осъществим своите професионални и лични амбиции. Искрено се надявам, че от обикновени ученици ще се превърнем в студенти или перспективни и работещи хора за родината. Нека покажем, че единственият изход от общата социално-икономическа криза се крие в младите, образовани и трудолюбиви хора. Нека покажем, че имаме смелостта, куража и силата да се преборим с трудностите. За тези няколко години училището остави трайна следа в съзнанието на всеки един от нас. В него преживяхме много незабравими мигове. Срещнахме прекрасни и изключителни хора. Завързахме много ценни приятелства. Надявам се, през годините всички ние да останем завинаги свързани от спомена за споделените мигове през ученическия ни живот. Уважаеми учители, наши водачи и закрилници по дългия и светъл път към науката, благодарим за това, че събудихте у нас интереса към различните професии и че допринесохте за развитието ни като хора. Уважаема госпожо директор, искрени благодарности към вас за това, че ни предадохте най-безценното, това, което никакви пари или скъпоценности по света не могат да го купят. Познанието и житейският опит. Малко са думите, с които да изкажем сърдечните си благодарности към класните ръководители на 12-те класове. Госпожа Мария Кортакова, инженер Ненчо Ненчев, госпожа Александра Диогярова
и инженер Демичка Мехтерова. Благодарим ви за неуморните и ежедневни грижи. Знаем, че в стремежа си да ни дадете повече, неусетно станахте част от самите нас завинаги. За вашите усилия, за вашето търпение и безгранична всеотдайност, за вашето себеотрицание и всички компромиси, които се е наложило да направите. Поклон! Винаги ще ви пазим сърцата си. На добър час, мили приятели, от Випос 2024 година. Не се крий отзад. Микрофонът е твой. Ако първата ми песен търсиш смисъл лесен, просто забрави. Ако вярваш, че живота е безинтересен, просто забрави. Повярвай ми, от опит знам, че в дуелите печелят смелите. Повярвай ми, не е капан, любов тече ми във вените. Нощи ти, спомня си, мисля си какво ще е да съм до теб. Стъпка напред, пръв направи и ме целуни. В този момент ще отлети, сам прецени дали го искаш. Че ще ме хванеш, мой любим герой, ти ще станеш. Може първа стъпка или първа стъпка, както прецениш. Повярвай ми, от опит знам, че в дуелите печелят смелите. Повярвай ми, не е капан, любов тече ми във вените. Нощи ти, спомня си, мисля си, кога ще бъда пак до теб. Стъпка напред, пръв направи и ме целуни. В този момент ще отлети, сам прецени дали го искаш. Танцувам и те гледам и си мисля колко много ми се иска да не се окаже, че сънувам. Рискувам и те моля, независимо дали ти не ще бъде слънчев дъждовен, да се чувстваш свободен, да бъдеш виновен за усмивката, която е на моето лице, когато правиш стъпка напред и вдъхновен гледаш към мен. В този момент ще отлети,
нашето тържество. Ти ли ще го кажеш? Добре, кажи го. Благодарим на всички, които уважихте тържествения годишен акт на зрелостниците от випуск 2024 година на професионалната гимназия. Скъпи зрелостници, бъдете здрави и не изпускайте своите шансове в живота. Попътен вятър!